няма как всички неща да са нови, брат. Аз този стол го виждам, че е поне 40 години, бе. Да. Удобен ли е? Да. Сериозно? Да. Добре, колко го оценяваш от 1 до 10 по удобност? Подобност. Да. 9. 9! Аз го задал заради тебе, бе. Добре, Гришо, добре. В смисъл, мекичък е? Мекичък е. А стабилен ли е? О, тъпа, всичко е стабилно. Няма смисъл, няма да говоря, а то... Добре, обещавам, О, бъсте. абсолютно, вече повече не съм ще да питам, докато Цецо не се сети нещо. Огледалото, мръсно ли е? Не. Значи няма да следи от плюмки, косми по огледалото, Няма. Абе, брат, както обясня, всеки път почистват. почистват, кой... Чакай сега, те нали са двама да няма и чистачка, иконом. Абе, двама само се почистват и всяка почистка. Добре, стига толкова. Я ми искаш малко, какво пак, Бошко? Той не знаем.